Аз съм българският хан Дамян Тангра. И се занимавам с кетч от повече от 7 години. Трябваше да изляза от България, за да мога да преследвам мечтата си. Трябваше да бъда в различни щати, трябваше да ходя на различни кетч лагери. Мои треньори са Air Fox, Сет Ролинс, Марек Брейв и Мат Мейдей. Знанията, които съм почерпил от тях, съм вложил във всичките си мачове. В Европа, в щатите, много големи имена в света на кетча, именно като Остин Тиъри, Air Fox, Лиан Ръв, Алекс Кейн. Трябваше да изляза от родната си земя, за да мога да взема всички тези знания и 2022 година да направим първият български кетч семинар в Габрово. И това беше само началото. 2024 година, септември, открих Българската кетч академия и започнаха наши кадри, кетчисти и кетчистки да се развиват заедно, да бъдат учени от едни от най-добрите треньори не само в Европа, но в цял свят. И това беше само началото. Не забравяйте, че аз съм българският кетч шампион. Вижте колко е красиво. Тази титла я създадох, за да мога да прославям България из целия свят. Но също така винаги е имала една цел, а именно да бъде защитена в България. Не само съм основоположникът на Българската кетч академия, но вече и на Българската кетч лига. 27 септември в София, зала Пиротска 5. Очаквам всички от вас на първото шоу, което ще бъде представено в Българската кетч лига. Ще има много гости от цял свят. Много гости, които ще дойдат тук в България и ние трябва да им покажем защо. Защо заслужаваме кетча да се развива в България. И не само това, ще може да видите едни от първите стъпки на нашите кетчисти, които се развиват на родна почва. Първото българско кетч шоу в модерната ни история. Българският хан Дамян Тангра ще защитава своята титла. Нямам никакъв страх. Който и да е, откъдето и да е. Приветствам всеки един опонент, който мисли, че може да стъпи на ринга с българският хан, българският шампион.